Докато Париж спеше е емоционален и сърцераздирателен исторически роман за жестокостта на войната и безкомпромисната сила на любовта. Годината е 1944. Жан Люк е техник на гарата в Бобини, в която на товарни влакове се качват хиляди евреи, за да отпътуват неизвестно къде. Но на французи не се позволява да виждат как се товарят вагоните. Докато един инцидент на гара не сблъсква Жан Люк с една реалност по-ужасна от всичко, което си е представил. Тук още с добилите се с син Сара и Давид поверяват детето си на него. Но години по-късно, след като са минали по окаяните и пропити с кръв и ужас пътища на войната, миналото ще се върне за тях, за да ги представи не като герои, а като виновници и да им отнеме това, което най-много обичат. Докато Париж спеше е трогателна история за жестокост, мъка, надежда и нестихваща любов, който ще ви накара да се възхитите на огромната сила на човешкия дух и светлината на доброто, която не може да бъде огасена дори в ада на земята.